Тире. Здравейте. Как си? Добре. Много се радвам да те видя. Усъвършенства ли това, което правиш, когато те видях и те одобрих за този кръг? Още бях много впечатлен, наистина. Да. Разнообразих го. Разнообразих. Вкарах нови трикове и един нов стил, който смятам, че ще хареса на всички. Да. Той в света как се нарича или ти си го измислил? Нов стил в йойото. Той си в йойото. Е известен. Да. Добре, а каква беше реакцията на приятелите? Ти учеше къде? Във Варна. Аз знам, във Варна, в кое училище беше? Първа език. Първа, какво беше реакцията на твоите съученици и най-вече съученички? Много ме харесаха и съучениците, и съученичките. Да говорим за съученичките. За че са учениците? Имаш си гадже? Не. Що? Не знам. Кай честно. Не, нямам. Що? Не знам. Заряза ли е? Тя ли те заряза? Е? Тя ме заряза. Тя те заряза? Да. Ама, не, тя не те заслужава. Знаеш как е яд? Не, аз така мисля. Как се казваш? Тя ли? Да. Кристина. Да се спукваш, Кристина. На. Той е така, Кристина. Готов ли си? Да. Уважаема академия, ще видите нещо уникално. Давай им, ти. Да ви обясня, уважаема академия, това е необходимо. Това е талк, нали, Мартине? Пудра, да. Пудра, да. Талк, който пречи да се хлъзга конеца и още да му бъде по-сигурно. И още да се, как се каже, да се зацепва повече. Иначе се плъзга. Кто съм? Давай. La situation de la planète devient de plus en plus grave. L'air n'est plus aussi pur. Il faut faire quelque chose. Sauver la planète. Sauver la planète. Sauver la planète. Sauver la planète.
си невероятен, да знаеш. Уважаема академия, наистина това уче е безценно и това, което показа в момента, наистина може да присъства всяко едно шоу по света. В Америка, в Тайланд, че вчера съм оня ден заразен с нашите гости, които бяха обиколили света, но той може спокойно да покаже това по цял свят. Изключителен талант. Чакам за вашата оценка, академик Коляков. Тая Христина изобщо не разбира от Йо-Тьо. Много е задръстена. Много е задръстена. Направо трябва ти кажа, тая е... Добре ти се махнала. Кажи си. Браво. Браво! Да! Едно да! Академик Тодорова? Бихте ли си бръкнали в джоба? В кой джоб? В който и да е. И в другите? Да. Нямате ли 50 000 лева да му ги дадете и да свършваме? Нямам в момента, иначе сяк. Плюс това зрителят трябва да определи. Иначе съм наистина и той изключително талантлив. Голям симпатяга. Разбирам, че казвате да. Да. Още едно да. Академик Петров. Благодаря, че за втори път ме попитахте. Това аз продължавам с протестния си вод. Не. Не. Жалко, това не е просто, не мога да си го обясня. Академик Митев. Искрено се възхищавам за това, че правите нещо толкова динамично, да изглежда толкова лесно за правене. Но ако трябва да бъда напълно откровен пред себе си, дали този номер има място на нашия финал, то отговорът е не. Но отново ви се възхищавам и ви поздравявам. Просто... Слави, окачи едно йо-йо там, докато е... Ти се сложи йо-йо там на рогата, отгоре. Аз имам предложение. Може ли с Коляков пак да гласуваме? Не, академик Димитров, академик Димитров. Мартин, изключителен си, изключителен си. Пак ти го казвам. Квото и да стане, аз нямам никаква идея как ще гласуваме. Просто да знаеш, че си изключителен, моят отговор е да. Браво, имаме! Нужно точно едно да! Академик Петров. Малко ми се вие свят след този номер, да следа йо-йото, наляво надясно. Всъщност това е един микрономер. И този микрономер, освен това, ми направи голямо впечатление със своята ловкост, защото аз една чаша за вода не мога да измия така ловко. И все пак аз не мисля, че този номер не трябва да ходи на финал. Да. Браво, бе! Петров! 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 Ти си Петров! Пак съм академик вече. Отиваш на финал, зрители ще преценят. Дай-та прегарваш те веднъж. Мария, тая! Ти жив и здрав! Представи ги, Мартин Антонов!